тук сме сега толкова близо пак до жирафите, които в момента обядват. И, нали, преди малко слязахме, снимахме се с тях, обаче все пак чувството, че са толкова близо и са диви, направо е впечатляващо. И как си хапва най-вкусните и зелени листенца отгоре. И не му пука от нищо. Аз мисля, че сега бегойте я кайн фенник от моя интерцгелд. Не. Чакай да видим кой снима, бе. Чакай да видим кой снима най-накрая да разбера, бе. Ето го Наско, бе. Ее, Насе. Много си брадясал, моето момче. И зачервил тука буски. Абра. Тъй трябва. Няма лошо. Мите, ти ли си, бе? Да. А, добре. Аничка? Тука съм. А, така. Къде е втората част? И Крис? Крис е, да. Окей. Okay. Дан фарим яма. Okay.